Здравейте, хора, аз съм Максъп и днес играем The Binding of Isaac Rebirth. Мисля, че така се произнася. И това е първото влизане в... Не, всъщност второто. Първото видях как се стреля. И да, така, нека влезем. Нюра искаме. И ще изберем рандом. Who am I? И отново ни пуска в Isaac, с Isaac. Така е. Горе-долу знам контролите, но не съм много добър. Така. Добре, не знам. Фак. Изхъбих се едната бомба за нищо. Това какво прави? Добре, взехме някакъв предмет. Ага. Така. Не трябва тези да ни целят. Но хипер трудното. Добре. И ще правя челенджи. Тук нататък. Тук трябва да си много скината. Айзак не е... Този герой не знам да не е толкова силен. Гледах някои ютубъри как играят. Беше 1000. Окей. Сега тук не мога да дойдем и долу не мога да вземем сърце, защото не мога. Сега да видим какво ще стане. О мага. Тук ще се мре. Просто го усещам. Нещо почваме. Цяло още. Да. Защо пускат шиваните мъчни? Дано да умрем. Защото ще се фейлне. Фак. Видя. Умрях. Рестарт. Добре. А това какво е? Вече имаме зелени. Добре. Нека да видим са по-силни. Не много. Не са много по-силни. И това ме източи. Добре. Така. Мога. Мисля, че са по-силни. Не те защото поинзват. Сигурно за това. Те са много бързи. Тук трябва да има скрита стая. Не. Ето, те се поизват от тези сълзи. Да, фак. Тук, ако има бомба, ще стане много добро, но няма. И да правим боса. Не е чак толкова труден този бос. Играл съм срещу него, но на много гадна писта ни пусна. Ниво писта, не знам как се произнася и ще умрем. Знам го, сещам го. Фак.
Значи трябва да се групираме тук и да бягаме и отново умряхме. Ще пробваме още един път, не се отказвам, докато не го минем. Добре, да видим това какво е. Добре. Тези сълзи се връщат. Не е много добро. Бумеранг. Не да ги целят това. О, бомба, найс. Но сега ми се паднало като нези стаи. Вдихме и ставам се по-добър. И ми лагна. Забавен кадан след тук. Мисля, че е забавен. И тук е босът. Под това хапче. Не знам как да... И отново този... О мага. Бягай. Този го нахранихме. Фак. Добре. Дано не умрем. Добре, разрушихме, убихме едно такова. Това само докосне ми взе. Това ме гони! Фак! Окей. Мисля, че не мога да гледа толкова надалеч. Освен ако не си пред тях почва да те гонят. Не съм голям про. Аз въобще не мога да играя, всъщност нуб съм. Признавам се. Но, тук е живота. Идва. Добре, трябва да го нахраня, храни. Добре, остава на много малко и аз съм едно също на мен. Окей, умри. И той умря. Нека да видим тук дали ще ми дропне нещо. Как... фак. Ще си използваш его на това. Не знам как да си използвам хапчето. Не. Добре, не знам. Продавам се. И минахме първото. И тук казах нещо сънува. Това е крака на майката. Бейсмент. Добре, да видим какво. По-скинат съм. И пак ме удрят. Нали имаме един ключ? Пак? Какво правят тези? What? Това издуват нови паяци. Фак, трябва да ги убием. Уби паяците.
Омага. Фак. Те паци са много опи. Добре. Единия пак. Фак. Окей. От начало ли ни пусна? И какво ми даде? What? Имам лайно на гърба си? Фак. Дано не ме е пуснал от начало. Ката имаш? Имаше някаква карта. Добре, нека да видим каква карта имаш. О, да. Това какво прави? Може да го използвам. О, паричка. Добре, тези лайна ми дават някакви предмети. Окей. The Duke of Ice. Yeah. Много мухи станаха. Много мухи. Не ги обичам тези мухи. Вижте, тези са по-големи, ще ми бият по-голям демидж. Боса не се не бият. Умри, бе, бос. Добре, мисля, че му свалям повече с този предмет, с това лайно, което го имам на гърба си. Но, не знам, всъщност. Този подвижник привлича... Добре, на умиране. Тези голямите по-бавно. Добре, умри. Окей, умря, но сега трябва да... умрете ширените мухи. Значи първо трябва да се спремим към боса. Соп. Така, преминаваме към... да, второто. Значи не трябва да умираме. Нека сега с този сок. Това направо ги пуска. Лата. Добре, бихме много бързо. Дропът ли нещо? Умрете. Нека да видим в тук дали ще ми даде нещо. Вижте, по това лайно имаше някакви грал. Фак, те защо не те видях? Добре, ключ. Виж тези мухи. О май гад, имаме си 5. Добре. Харесва ми. И той стреля по тях. Найс. Вече сме опи. Така, половин сърце. Отиваме нагоре. Но мисля първо да гледам в тази стая.
О, да. О, да. О, това може да удари по мене? Окей. И едно синьо сърце. Нека го няма тук. Добре. Що нямаме сърце. Станахме бавни. Окей, защо? Добре. Така нагоре беше. Муслума, тези даха ли нещо? Добре, трябва да внимаваме това да не изцели. Ще е много. Нека да ги сгасим с нашите сили. Монстеро. Хайде. Добре, това не мисля, че е чак толкова. О май гаднес, това ако ни цели, просто нямаме шанс. О, ма! Добре, това не мисля, че е толкова трудно. Ако само ме подскача, ще да стане добре. Добре, не цели. И умря като пич. Монстър тут. Тук на картата, виждате долу в десния ъгъл, пише 0-Wonderful. Натискам нулите, но нещо не става. What? Какво прави Айзък? О май гад. Тази игра ме кефи. Вижте, има вени на главата. О, добре, тук. За момент помисля, че мухата я няма. Добре, нямам ключове, не мога да влезна там. Трябва два ключа за да отворя. Добре, умрете. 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 Губа. Добър ти кап. Как се използва? Трябва да разуча как се използва тези работи. Добре, това, тези... Те не знам какво правят. Трябва да ги пуснем ли? О, да. Така. Взема половината сърце. Пускаме една бомба тук. Това сърце не може да е. Пак ми поизъм. И веднага намерихме стаята. Мисля да не се чуди много. Чуп. Добре, да го видим какво представлява. Не. Мисля, че достатъчно се спилна да го бием. Макар че нищо не се знае. Омага! Тук това не трябва да направим. Това? Серели ги тези малки? Добре, това ми гледа симпатично. Много голям глава има. О, фак. Може да умрем. Но. Взема сърце и половина. И трябва да убием тези малките гъминки. Гадни. Това ми даше DMG плюс range up. Добре.
За първи път ще мина на рън. Добре, така каже какво прави. О май гад. Майката на Айзък доста го подиграва и нека тръгнем нагоре. Добре. И се прецакахме жестоко. Защо? Дяволите се прецакахме така. И мисля, това да е за този епизод, макар че не бях, нали, не се справих много добре. За това мисля, това е от първи епизод, вече втори. Може би ще направим някой чалендж. Не знам защо тези са ми локнати. Добре. Това беше от мен, аз бях Максъп. Надявам се да ви е харесало, ако така. Харесайте клипа, абонирайте се за мен, коментирайте, оценявайте, споделете и до скоро.